се е оженил. Алберто Лоузеро ще изпълни към Давид Кайадо. Добра възможност, Кайадо! Невероятен гол! Невероятен гол на Давид Кайадо! Прекрасна комбинация и 1-0 за Берое в 48-та минута. Страхотен пас на Алберто Лоузеро към Давид Кайадо. Със сигурност беше нещо заучено това. Промъкна се между двама защитници на Литекс Ловеч Давид Кайадо и с прекрасен, фамозен бих казал удар от граница на наказателното поле. Фалцира в горния ляфъгъл на вратата на Илко Пиргов. Открива резултата 1-0 за Берое в 48-та минута. Прекрасно начало на второто по време за зелено-белите от Стара Загора.